Какво е GPS tracking системата и за какво се използва? Съвременният футбол, както вече всички знаем, използва все повече технологии и GPS и tracking системите са една основна част от технологиите, които се използват в футболните отбори. Дават ни много важна информация за състоянието на футболистите, в моментното им състояние физическото, след това може да се вземат доста компоненти, които се анализират и по този начин сглобяваме една пълна картина с помощта на технологиите. Как се случва самия процес по това измерване? По принцип футболисти, всеки един футболист е снабден с собствен чип, който по време на тренировка или по време на футболен матч измерва компоненти като пулс, като ниво на кислород в дробовете, което също не е много важно, което можем да преценим евентуално до коя степен те са изморени, за да преценим дали са за смяна по време на матч. По време на тренировки също можем да установим чрез тези компоненти много важна част за физическото им състояние и можем по този начин даже да хванем в началото даже и COVID. Бързо ли свикнаха футболистите с използването на такива чипове? Като цяло, от колко време се налага в България подобен вид тракинг система? В България по-голямата част от големите отбори, водещи отбори имат такива системи. За съжаление не е толкова модерно при по-малките отбори, тъй като цената им е доста висока за в момента. Футболистите свикнаха доста бързо, както знаете, футболистите се интересуват и им харесват също и технологичната част от играта. Тоест, може ли да се идентифицира предварително контузия или прекалено натоварване на някой футболист само по тези метрики? Точно така, могат да се предвидят състояния физически на футболисти, които имат евентуално някой здравословен проблем, който евентуално е свързан с дробовете или друг проблем, който може да се установи чрез пулса им, чрез измерването на кислород по време на игра. Последният ми въпрос, статистиката и точния анализ и подобна работа с данните или според теб е пътят, който може да ни доближи към по-големите първенства? В световен мащаб това вече е като част от много години от щабовете на отборите и виждаме израстването на чуждестранните отбори и виждаме, че ние точно имаме този проблем да прескочим и да израснем, да направим следващата крачка. И точно това е, може би, ключа към всичко. Анализите, статистиките, за да могат да се подберат по правилния начин и футболистите и по правилния начин да се дозира също и тренировките.